Здравейте! Това е една игра с орех. Няма много да говоря, просто гледайте. Ако ви харесва, може да пробвате. Може да се играе с много играчи. Целта е да се вземе ореха и да си сложиш в паничката. Всеки играч се стреми да хване така ореха и да го сложи в паничката. След това се слага, пуска нов орех. Разбира се, всеки се опитва да си вземе. Ето аз успях, това имам късмет. Играчите получава се нещо като хокей. Оп! Късмет. Добре. И така се играе. Това е играта, ако ви харесала. Мисля, че може да си я направите сами. Всичко най-добро.